пак си полузаспал. Нуждае се от буст. Ето как да се събудиш за 60 секунди. Имам три Имам такива пози, които дават енергия и ти отварят очите за училище. Подготви се за уау фокус. Започваме. Първо, ключе. Достигни тялото си от главата към пиците. Разходи се на място. Дай свежа кръв из цялото ти тяло. Време е за полумост. Легни по гръб и повдигни таза. Това отваря гърдите и дава свеж въздух. Поеми си 3 дълбоки вдишвания. Чувстваш ли силата? Обърни се по корем за змията. Справи ръцете си и вдигни леко тяло. Изпълни глътака и дава енергия тласък на тялото. Събуди се! Готов си! Само 60 секунди и си фули чарч за училище. Прави го всеки ден, преди да излезеш от вкъщи. Край на сънливите часове. Натисни последвай за още енергизиращи йога хакове. Абонирай се за моя YouTube канал Йога Звуки.